И хора, продължаваме видеото, извинете, че успях. Не говори, защото майка ми беше тук и понеже тя не знаеш, че снимам и понеже ще ми се скара. Аз не знам защо. Тя знае, че снимам, а понякога ми се кара, защото снимам, защото съм на канабат. На почивка. Айде, съм. И заради това може да ми се скара. Ама хора, аз не снимах, защото това. Защото бях пак в канабата. След това се върнах, на следващия ден заминах за лагера. След това се върнах след лагера, на следващия ден заминах на почивка на Дяволското гърло там. 2 часа след Дяволското гърло някъде. Бях там някъде и заради това. И сега дойдох тук на почивка и съм до сряда. И заради това просто днеска снимам, защото имам време. Пак имам и книги да чета. И хората е супер, ако искате да си изтеглете. Тук бите фрикикове, тренировки си има, мачове си има с какъвто искате отбор. Абе всичко има, много яко. Само че не мога да разбера защо не ми се получават фрикиковете. И защо им дава такива лоши ъгъл. Напълно този ъгъл е много лош сега. Сега кажете ми хора, как трябва да се завърти. Ето казват стената, не мога да разбера. Мислех, че се хване. Пауър фрикик. Верно ли? Стига бима. Бахте. Ще бях друга държава в България с Словия. Франция, Испания минахме, нали? Не, Испания надолу. Ето е. Ямал трябва да вкара финеска. Второ, молата. Молата гледа. Лесно тук. Фърджал. Уау! Повежда, Испания повежда. 1-0. И този, ако беше вкарал. Да, хубаво, окей. Добре, няма шанс. Трябва да вкара тази. Ако има продължение там, Уилямс. Опа, пак не вкара. Оставих много долу и не вкара. Чакай ще им пусна на държава на тея. За тези държави, да, европейски държави. Супер. Финал. Англия и Испания. Опа. Тук трябва да вкарам.
Кейн е най-слабия играч просто. На финала, ако не беше пускал Кейн, който е съгласен с мен, ако не беше пускал Кейн, беше почнал там с това на зелената скамейка, щеше да ги бием, ама не стана. О, фак, верно ли ме поведаха? На финала не беше така. Сака... гледа. Днес ще ходя да гледам матч, мога да снимам малко да кача. Някакви евоичен. Към 7 ще ходи. Ооо, какъв гол! Добре, че го вкарах, иначе бял на джиджи. Айс, Деклана, айс, този го вкара. Добре, че го хвана вратаря. Вкарваш. Не, косъм. Той пък е бина май. Дай хубави ъгъл. Няма ми дай. Се получи това, което искам. То са над вратата ли ще я би? Как ще я би? Малко по-надолу я би. Този нали я би в левия ъгъл, оставихме целия десен свободен. Не че. Собствено. Ако не е вка... Целият ъгъл е свободен. О, най-хубавите. Но съм слаб. Вивка. Така как ще я, тя не знам. Кейн ще вкара, нали? Що те... ще вкараме автогол. Ама защо толкова струва пи? Джута не може. Джут не може. Та бе откаваш. Ти финеската, бе. Как ги вълчиш толкова, бе? Уиля! Внимаваме, да бъде си каме гол. Не, той е Фоден. Фоден не пропуска. Не може да си каме гол. Ако му бе такава ще... Стреляй го атака! Победи от 2-1. Стоунс, Джон Стоунс! Кой е вкарал?